Не, това е на шестицата по този начин. На тия петицата, не. Мисля, че вече не съм сигурен. Това за спирачките и за такова, примерно включваш ретардера и чукаш спирачките на дадена скорост и той повече не ти да я завишиш, когато си на автомат. Дилемата е за каране по стандарт на господин немец. Икономично каране и правилното използване на двигателя. Без значение дали си автомат или PS скорости и такова. Значи с цел ти да камиона ти върши повечето работа, ти само да му помагаш. В градски условия, примерно, да се избегва максималното натискане на спирачка. Примерно ти предвиждаш, гледаш напред и предвиждаш, той камион няма как да го предвиди пътя. И примерно гледаш светофар, заспава полицай, такива работи, по-отдалече и си помагаш с моторната. Просто с моторната дърпаш и бавно тя да ти убива скоростта, ако трябва и помагаш с спускане на предавки. Това, че ще влезнеш над 2000 оборота, да не те притеснява. То автоматично, като влезе над 2000 оборота, вече тия по-новите като те автоматично ще видиш отстрани, ще ти светка на таблото една жълта лампа, кръгла, с два диска отстрани. Да. Това означава, че тя компютъра на камиона почва да кореспондира с главния кан на ремаркето и почва да ти спира и ремаркето. Той са SBS. Да. Че 2000 оборота да допускаш. Да, това, че примерно, нали, сега в такъв случай с моторната, примерно с 50 метра по-рано чукаш и като видиш, че наближаваш, а пак не мога да го пак ти се струва скоростта голема, лично си му върни още една или две предавки назад, да натовариш повече турбината и двигателя и той почва да ти спира и ремаркето и камиона. Автоматично. Ама аз знам, че ти си, аз говорих от СМД, ще ти дам един диск да го прегледаш, да видиш за какво ти говоря. Той сега ще го усети на спускането на един път, като му ги различам, често той не от вчера шофьора, но пак да виж, те да идват от Испания и пак се правят опреснителни курсове. Да дават получване. Те оня ден два комши, такива вътрешно горе карат, Англия, Германия, такова беха дошли, че документите изтекли пред изтичане да се ги обменят, че се обаждаха да говорихме там със Съло, да могат да минат с него. Такова. Викат, стана въпрос и вика, други ден сме в София, вика, да караме, ето, поздете аз го карам. Да. 60 евро. Не знам ни това... 60 евро? 60 евро ми каза, че... Не би, ако са повече хора си го карат 2010. Това да е колашка толкова много, защото са 4 палета компота отпред и другите са отзад на ръби. И къде? И маркето сега седи така като стенурка и заради това лашка повече. Като подобно централ. По принцип при нас сме вкарали едно наше правило,
по автобани по такова максимално каране, темпомат, максимална скорост 80. 83 спрямо потока не е проблем. Нали, спрямо поток, сапа няма да такова, но максимално. И максимално каране на темпомат. Максимално използване на моторна. Просто ако вече не си осведомен за това осведомя, да знаеш. Катеренето по принцип, дори камиона да иска предавка надолу, предавка нагоре, ако той не си я взема, ти си му помагаш. Няма да го оставяш той да се мъчи. Не, стана просто, ти няма да го оставяш. Ти катеренето си катериш 1500-1700 оборота. Си държиш катерене. Нито ти пада под 1500 оборота, защото тогава вместо да смъкнеш една предавка, ще смъкнеш две. Нито път ти трябва повече от 1700 оборота в катерене, защото повече тогава влизаш в една там критична зона се води на двигател и почва да фърля повече гориво, отколкото му трябва. Защото по някакъв път компютъра се забавя или такова. Ти с ръчката си му помагаш с джойстик, това че автомат изобщо не те притеснява, че ти му помагаш. Това е модел, дето сега да сме в него, имаме още един такъв, само че с бял кабина, по-малката кабина. Те по принцип са по-умни от другите, ама по някой път те искат помощ. Това ти казвам, значи е то и имаме един със същия двигател и същия екстра, само че кабината му е по-малка, карабойче е. Да. Ето червен е 1841 не е ли също? Няма тая екстра като тия двата. Те са с малко по-модерни компютъри, по-такова и по-бързо взима решенията. Nissan мотор. Има някои мислят доста. Но пак, той си е компютър. Да не забравяме, че е създаден от човек. Дистанция. Как сега това малко камионче, то зад него и накопва си и сета. По принцип за други такива тирове и такова, дистанция. Минимум 50 метра. За да ни бие неговата въздушна струя, че те вкарва с гориво. Нали, вече ако гледаш, че се движи бавно и ти си го изпреварваш, си караш. Но ако горе-долу поддържа едно темпо, държи дистанция минимум 50 метра от него. Да ни бие неговата въздушна струя, защото ти си с големата кабина и ще му обираш вятъра. Като му събираш вятъра, твой двигател се тормози повече от него.
ситуации в дефилета, такива алки вече са пъпли, са такова, няма кола. Ама, нали, по автобаните, по тия отсечки, дето вече си караш нормално и избегвай да полепиш. Тя е този изпадна тренъци там на дура. Ма аз това се учу и викам, колко се свири и гледам в долното, гледам нещо, са чревна, викам, добре. Няма го, че се напълва да ходи. Някъде на широкото ли пак ще завърти? Няма да. Тук на заведението на широкото има отбивки, ще го заведем. Защото иначе после чак там на центъра на те майче направиха тротуарче. Той по-скоро на теб ти даде май. Ширец. Няма спира. Тук няма. Най-долу на център ще. Назад. Си няма праско имам. Спираме взимам. Като няма къде си сложим праско, те не трябва две касетки. Не мога да разбием едно пале. Колкото има свежа плът, да мога да завърна.
изкараме поне 1 тон екия. Захар трябва. В компота има достатъчно, те ни трябват 5 кг, колко възбудим ферментация. От мен касетката и 5 кг прашка. А такова 5 кг захар и една касетка прашка. Взимай ти еднака и си няма да намерим скоро. Разбиваме едното пале и има бидони. Сега, вместо да ползваш шертаря, да видиш, че те засилва, само му дъпне една назад.